3, 2, 1. Археология. Браво. Навътре. Точно така. Браво. Браво. Много тренира. Въртиш. Стигате толкова натам. Точно. Браво. Нагоре. Да, излизаме. Хляба между двете витрини. Така. Точно така добре. Върти. И сега тук виж малко от тази. Точно така. Браво. Това иска. Това иска. Добре, хайде за въртиме. Да. Ушки, левски, така. По-бавничко набързай. И сега около кръста искам да забавиш. Точно. Супер. Супер. Да, излиза. Мале, страхотно. Добре. Трени стъкло. Да, върти достатъчно там. Лекенко, не бързи покрай това знаме, така. Така. Бяхме го знаме. Точно така, браво. Супер. Давай сега насреща горище и ще излиза много. Не го изпращай. Очи ми надясно. Точно така. Внимавай с дъглото. Внимавай само между двете. Сега забавяш около лъвчето. Моля да си лъвчето. Завърти първо. Да. Супер! Точно това исках, да. Виждане. Чао. Дай сега проверим неща. Стоп. Тук ли съм? Тук си. Айде сега това перде да го видим какво ще правим. Така, с нагоре.
10. Ясно. Сигурно работи. Сигурно ясно. И... Ей, мале, гледай каква красота. Яко. Така и влез. Опа. Точно, браво. Въртиш и насреща леко даваш малко фокус върху. О, супер. Браво. Точно така и са на насрещните партии дай малко да приближиш, преди да влезеш в другото. Еха, супер. Влез ли теснеш по Е, кендра върти, просто супер. малко. Дигни малко нагоре. Дай да се види. Точно така. Браво!